А Верче, готов ли си да записваме, брат? Кое, кое? Да записваме, готов ли си? Ето рано е, 10 без 10. Какво? Идеално е. Часът е 10 без 10, денят е слънчев, чудесен. В студиото аз записвам тази песен. А спомена за тебе става все по-далечен. По-далечен! Става все по-далечен. Моя човек е на вида и на река. А в музиката ние намираме утеха. Очакваме успеха и славата да ни залее. А до тогава сме в сянката крале. Е! В този ден чудесен са Верчето от двамата прави. Последно търся смисъла на спомени, пазени в дните прекрасни, стават бързо забравени, на миговите творчески напълно отдадени. Отвеяни, съзнателно, наричат ме мечтателно, нищо в живота ми не е окончателно и ако се опитвам, ще бъде запечатано в мислите на хората, това ми е достатъчно. А светът върти се, времето лети си като лето писе, всеки спомен или мисъл и щом денят е светъл, спирам да съм кисел, избистрям, без да се замислям. В този миг чудесен животът премина.